Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме FPD Gamecast, тук е с мен Пламен 1000. Сега снимаме в един техник сървър. Много сме се развили. Къде си е? О, Грифън е, а? Парти Грифън. Ще ти пратя тъпа. Дай, приеми. Приеми. Кой ме удря, бе? Къв той е, бе? Зомбита, а? Се трепим, бе, а? Ами, о, това си лага. Някой на утра. А тия колко хора са, бе? Не хора, а зомбита. Къде си ти, бе, пак? Къде са тия? Бе, къде си, бе? Аз не те виждам. О, ко стана, бе? Сървъра не работи. Се върнем, когато сървъра е пуснат. Пак се върнахме сега. Тук грабим едни, намерихме диаманти и всичко. О. Сега тези работи тук, бе, тя са изобретили много нещо. То така резидентът. Ай, стига, този сървър много ме гони. О, знаеш какво намери? Енерджи кристал и то... Те са много, инвентара ми се напълни. Ари, ела да ги вземеш. На мен ми лаки, бе. Пак ме изгони сега. Чакайте, сега пак ще се върна. Съжалявам, хора, но няма да мога да снимам, защото сървъра се го затварят нещо на човека, колкото му е слаб или няма. Затова съжалявам. Клипа ще е малък, затова. Заради тъпия сървър. То се от мен е тъп, да знаете. Ари, ето, пак не изгони. Ай, чао. Кажи чао на хората.